Здравейте! Добре дошли в канала на Mantis King GT 2022. Аз съм Памучето и днес мисля да ви разкажа малко за круиз контрола на Carbon Mantis X Plus. И така, тъкмо се връщам от разходка на сутрешно каране и вече мога да ви кажа първите си наблюдения за тротинетката и как реално работи круиз контролът. Като на начало мисля да се съвлека, защото вече съм в гаража и няма да ми трябват тези дрехи. Така, започвам. Стартираме тротинетката с бутона Power. Ето. Стартира се дисплея, много красиво. Самата тротинетка се изключва с NFC картата на кабел, като е доблизо дисплея. Ето, дисплеят е активиран и тротинетката е готова за каране. От този бутон се включва пара, от тези бутони се включват мигачите. И така. Тротинетката съм я сложил на така нареченият диностенд, за да мога да ви покажа точно реално как работи круиз контрола, от който лично аз не съм впечатлен. Очаквах да работи доста по-добре, доста по-адекватно, но реално не е така. Имам критики и нека да ви покажа. Тъй като сме изключили тротинетката, я включвам, като пише паркинг. За мен е паркинг, хората казват, че е пешеходен режим. Не знам кое е вярно. Освобождаването на паркинг режима или на пешеходния режим става като се натисне лява или дясна спирачка. Пешеходният режим е изключен. В момента тротинетката е без кикстарт и може да тръгне от място. Както забелязвате, свети иконката за круиз контрол. Круиз контролът се активира като се задържи примерно 5-6 секунди с една и съща скорост и почва да мига иконката. Обаче какво се случва? Случва се следното. Дори в движение се случва, реших да го пробвам на място е същата работа. В движение, като сте с по-голяма скорост, примерно на трета скорост, с около 30 км в час, като се включи круиз контрола, тротинетката забавя, пада на около 27 и после постепенно, полека-лека, стига скоростта, което е много странно за мен, защото трябва да се забавя скоростта и да се усеща едно като прилашкване. Много е леко, не е нещо проблемно, но просто е дразнещо. Затова съм решил да ви го покажа просто на по-бавна скорост, да видите реално, че наистина е така, че не се измисля. И е време да ви го покажа това нещо. Задържам. Примерно с колко км задържа? С 10. Почва да мига. Ето, падна на 8 км и 9,2 и така полека-лека, докато се стигне скоростта. Което не е много готино, да ви кажа честно, да за мен лично е дразнещо. Иначе, като се задържа скоростта, тротинетката няма проблеми. Държи скорост, няма проблем, но просто е дразнещо. А как се изключва самия круиз контрол? Самия круиз контрол се изключва или чрез натискане на спусъка. Ето, спря да мига. Вече аз се определям за каква скорост да се движи. Или като да държим пак, примерно с 10 км. Ето. Почва да мига, пак пада скоростта. Като искам да изключа круиз контрола, бутвам спирачките. И круиз контролът е деактивиран.
Много е лесно за използване, не е сложно, обаче е малко дразнещо. Защото тук, за да се активира круиз контрола, трябва да се влезе в специално меню, да се активира круиз контрола и така нататък. Ако искате примерно круиз контрола да не работи, пак влизате в това под меню на тротинетката, без сеттингите и го деактивирате. В случая аз съм го деактивирал, сега съм го активирал само за клипа, но съм го деактивирал, защото освен това, че се забавя тротинетката, понякога, като карам с бавна скорост и се бърка спусъка за газта. Примерно карам с 4-5 км в час и искам да подам да тръгна, първия момент все едно спусъка не работи. Не отговаря на втората команда. Това лично на мен не ми харесва и затова съм го изключил круиз контрола. Като цяло не съм очарован, много го хвалят колегите, представители на България за кабло. Имала круиз контрол, имала IBS, тротинетките му много екстри, най-добрата марка. Ала-бала, мога да ви разкажа и други впечатления за тротинетките, които лично аз не съм особено очарован. Аз съм имал тротинетка на друг бранд, на който круиз контрола работи пъти по-добре, колкото на каблото. Но ако искате, ще го направим в някое следващо видео. Ще ви разкажа по-подробно. И ако ви е харесал клипа, абонирайте се за канала, дадете един палец или едно сърце или каквото ви е от сърце. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Очаквайте следващото ми разкритие в следващия епизод. Мисля там да поговорим за IPS-а. И това е за сега от мене. Чао от памучето и до скоро!